Трети ден продължава битката с огъня и над село Отец Паисиево. Фронтът е много голям. Над 30 къщи изгоряха напълно. Пожарът се насочва към друго село. Сега там наживо е Благой Бекриев. Нека го чуем. Здравей! Здравейте! Здравейте, ситуацията действително тук е тежка и сложна и много динамична. Много усилия и средства днес са насочени за овладяването на огнената стихия, която трети ден бушува над село Отец Паисиево. Но каква е актуалната информация? Това сега ще разберем от директора на Пловдивската пожарна, старши комисар Васил Димов. Здравейте! Здравейте! Каква е ситуацията към момента? Овладян ли е вече пожара? Можем ли да кажем, че е локализиран? Рано още да кажем, че е локализиран. Съсредоточени са достатъчно сили и средства на терен. Към момента сме насочени основно в северното направление. Единични огнища в източно направление, въпреки че вчера по периметъра като цяло беше погасен пожара, да не допуснем възобновяване и в днешния ден. Некъде се насочи огъня? Вярно ли е, че е тръгнал в посока към съседното село и има ли риск за населените места и хората в тях? Основното разпространение беше на север, към билото на границата между общините Хисаря и Карлово, посока Пролом. Но в последствие, тъй като вятър променяше посоките, се раздели на, може да се каже, два фронта, северо-западно и северо-источно към Ръчник. Но и на двете места в общи линии имахме достатъчно хора. Проблема беше в северно направление преминаването на една от защитните просеки по оси, които бяхме изградили, тъй като това за нас е изключително важно да спрем разпространението именно на тези просеки. На колко километра в момента са пламъците от село Пролом? Може би по права линия повече от 2 км и половина. Терена също е пресечен, така че реалното разстояние дори е малко повече. Има ли риск за населеното място? Към този момент не. Терена, казахте, е трудно пресечен, трудно достъпен, гаси се изцяло на ръка. Днес се включиха и много доброволци. Днес повече отколкото вчера са на терен. Само от село Пролом може би 100 души местно население. От 3 доброволни формирования също имаме представители тук. Може би над 150 човека. За вчерашния ден буквално, като казваме трудно достъпно, се наложи да изграждаме пътища, за да достигнем до местата, където беше достигнал пожара. Изключително наистина трудно достъпен терен. Два хеликоптера от Чехия кацнаха късно с нощи на летище Пловдив. Ще се включат ли те днес в овладяването на огнената стихия тук? Да, имаме потвърждение, че двата хеликоптера ще можем да ги използваме на този пожар. Към колко часа ще излетят? Ние изчакваме в крайна сметка да сме сигурни, че са ни необходими, тъй като ресурса не е никак малък при използване на такава техника. Ще се опитаме преди обедните часове максимално бързо да ограничим тези огнища, но ако много по-рано започнат върхово разпространение, ще съобразим с това. Тоест ще изчакаме момент, когато наистина те са необходими. Кажете ни, армията също дойде в помощ на пожарникарите. Каква е тяхната задача? Тяхната задача е да подпомогнат точно това обхождане на периметъра, тъй като са необходими много хора. Те са обучени, оборудвани, така че за нас това е безценен ресурс. Оказва се, че във вилната зона, където изгоряха 30 постройки, има липса на вода. Това е огромен и сериозен проблем, с който се сблъскват пожарникарите. Така е. Още от първоначалния момент на получаване на сигнала, ние сме запознати с тази обстановка. Бяха изпратени екипи на язовири в непосредствена близост, откъдето се водоснабдявахме чрез моторни помпи. Бяха изискани от общините водоноски, така че успяхме да осигурим необходимите количества. Какъв е периметъра, какъв е мащаба на пожара, каква зона като площ е обхваната? Към края на вчерашния ден почти 9000 декара, със сигурност е имало и минимално развитие през нощта. Каква е прогнозата? Вие ще успеете ли днес поне да локализирате пожара? Много е трудно да се каже, много променливи са атмосферните условия, просто трябва да успеем да изпреварим бурните ветрове и, разбира се, надяваме се да успеем в днешния ден.
На третия ден от избухването на огъня, ясна ли е вече причината за възникването на пожара? Заведено е досъдебно производство. Ясно е мястото, откъдето е възникнало. Конкретната причина е предмет на производство да бъде установено. И на финала. Много изморени пожарникари видяхме третия ден, които са на терен. В тази връзка какво се прави? Кога ще бъдат сменени? Това е въпросът, който и те си задават. Всеки ден подменяме състава, но не само трети ден. Колегите последните 10 дни са изключително натоварени. Целият ресурс, който може да бъде ангажиран, на практика е ангажиран, включително служителите, които са на разположение. Освен големите пожари, които се отразяват активно, на ден в област Пловдив възникват и биват ликвидирани около 40 други пожара. Всеки ден. Добре, много ви благодаря за тази информация. Както разбрахте, очакваме тук чешките хеликоптери, които снощи кацнаха на летище Пловдив, да се включат в борбата с огнената стихия на цел ТЕЦ Паисиево. Борбата с огъня тук продължава. Все още е рано да се правят прогнози кога този пожар може да бъде ликвидиран. Това обясни директорът на Пловдивската пожарна, старши комисар Васил Димов. Оставаме на място, за да следим ситуацията. Много ти благодарим, Благой Бекриев, за пожара над ТЕЦ Паисиево. Продължаваме да следим темата с пожарите. След малко включване и от село Воден. Сега обаче към друг.